Георги на гънат KFC. Ние сме на пире с ориз. Брауни и Ангел. Стигнахме да хапнем. Ето го и нашия шампион. Хората ядат по заведения, аз си реже пилето и ориз. Кантара мина. Този път съм с 3 кила отгоре и половина. 100 кила и половина излезнах. Предния път бях 97 кила. Здравейте, включваме се с последното ми хранене за деня. Всичките изядени количество ориз за целия ден. Малко ориз, само 3 кила. Последното ми хранене е малко по-различно. Сладък картоф, който се направих на пюре с малко пиле. A few moments later. Спи ми се. Така дойде време за лягане. Тук приема моите вечерни хапчета, които са ашваганда, габа, ЗНА, цинк, магнезий, витамин B6 и мултивитамини. Хапчета за релаксиране и успокояване на мускулатурата и по-спокоен сън, защото утре ни очаква денят на сцена. Здравейте! Стават броени часове до състезанието. Хапваме отново набързо, зареждаме и се отправяме натам. Брауни е с нас. Той вчера мина кантара. Измериха го 2 кила на кантара. Готов и той за сцена да се бори за абсолютната титла. Even if I pitch on the hand that y'all boys couldn't hit. Double bag money versus if I hopped out of the whip, yeah, I'm looking like this. Different, I know they convinced. The way I rap bars is a gift. I don't never quit. I can see the hate in the squint. I can see the gossip and the guilt. Bit on myself. Popped off in the 6. Climb up the ice in the sink. Move so big, we moving in sync. Tryna be stacking the brick. Tryna be stacking the. I'm different. Ay, yeah, my can't be added. I'm different. In my own lane, I'm keeping distance. I'm different. Making meals wild cause you see it different. Got iced out, came from Switzerland. Every day I go hard, yeah, I'm different. Like the strike power outage, the day I was born, I was making a beast. Walked there with my fingers all twitched up cause I came here in peace. I knew I was different, the weight on my shoulder, I carried that burden with ease. Any ordinary man couldn't carry the luggage, you know he would've fell to his knees. They know I'm holding the keys, I doubled the fees. The money legitimate, I got a bank account in Cayman Islands that's over the seas. I'm going in a breeze, pocket just looking obese. I gotta breathe, I got some tricks in my sleeve. Different, hey, yeah, my can't be added. I'm different, in my own lane, I'm keeping distance. I'm different, making meals wild cause you see it different. Got iced out, came from Switzerland. Every day I go hard, yeah, I'm different. I'm different.
Мечтата ми се сбъдна, състезание да свърши в 5:30, а не по нощите в 12. Супер! Време е за голямото захранване. Вече сме си вкъщи. Много сме изморени от целия път. Целият ден беше много дълъг. Състезанието мина добре. Този път за щастие свърши на време. Успяхме след това да седнем в заведение и да хапнем с треньора, с всички от отбора. Този път излезнах 3,5 кг по-тежък от предния път. И за съжаление бях сам в категория. Нямаше желащи в категория над 100. Но каквото такова, важното е, че аз съм се записал, бях там, дал всичко от себе си. Това, че никой не се е записал, си е негов проблем. И сега най-накрая ме чака последното ядене преди лягане. Един домашен шоколад, който си направих, който седи в фризера от 3 седмици вече и най-накрая мога да си хапна малко от него. Може да го видите. Уникален е.